Здрасти. Значи в следващия въпрос трябва да кажа 8 факта за себе си. Записвам видеото с телефона си, понеже нямам микрофон на компютъра. Значи, 8 факта. Казвам се Симона. Не обичам да ми казват Мони. Звучи твърде легаво. Обожавам шоколад. Обожавам всякакъв вид сладки неща. Боготворя текилата. Слабост. Много голямо. 5 за сега. Имам 5 домашни любимеца. Обичам животинки и мразя да ме лъжат. 8. Да. Май толкова е достатъчно, ако има нещо. Пишете.